Камерите се включват и ние сме в ефир. Добър ден, дами и господа, аз съм Тея. Вие сте с директното предаване Ура ваканция. Днес емисията ни започва с новина номер 1 от страната. Всички ученици с нетърпение очакват лятото и лятната ваканция. Тя ще настъпи с броени минути и вие първи ще видите това дългоочаквано събитие директно от нашето студио. Добър ден и от мен, уважаеми зрители. Аз съм Георги. Новина номер 2. Казват, че децата са цветята на земята. Те растат и учат здрави, бодри и щастливи. Българските деца са умни и способни и наред с ученето се справят и с бизнес, метеорология, журналистика и така нататък. Само след няколко минути вие сами ще се убедите в това. Започва нашето директно предаване Ура! Ваканция от студиото на основно училище Свети Климент Охридски. Програмата съдържа актуални новини, директно включване от родител, прическа на месеца, минути за реклама, музикално-хумористична пауза, прогноза за времето през лятната ваканция. Програмата ни ще завърши с директно включване от основно училище Свети Климент Охридски, където госпожа Розяна Николова, директор на училището, ще бъде удостоверенията на нашите четвъртокласници. Настъпи часът на актуалните новини. След успешно справяне с контролните работи, учениците от начален етап успешно преминават от един клас в друг. На всички преминали честито! Наскоро ученикът АПА пожелава минимно сподели с наш репортер, че в края на втори клас прочел втората си книга. За близките си планове сподели, че планира в трети клас да прочете трета книга, четвърти клас да прочете четвърта книга и така нататък. Стискаме му палци и му пожелаваме да прочете поне 7 книги. Социологическо проучване установи, че разликата между оценките 2 и 3 е твърде малка, но достатъчна. А сега нашата колежка предава директно от клуб Родител. Добър ден, уважаеми дами и господа! В съвременното общество на интензивни промени настъпват размествания в класовете на традиционното родителско мислене. Факт е, че децата бързо да пораснат и по-скоро да станат големи, а родителите често си спомнят и тъгуват по своето детство. Затова днес гостуваме на клуб Родител и ще зададем няколко въпроса. Моля да заповяда родител на втори клас, родителят на Далия. Мислите за тежките деца? Мисля, че са много жизнерадостни, малко повече палави и по-трудно сядат да учат. Благодаря ви. Сега пак родител от втори клас. Да заповяда родителят на Мишо. Бихте ли сменили местата и задълженията със своите деца? С удоволствие. Защо? Защото и на мен би ми било много приятно да се върна отново в детските си години. Благодаря. Моля да заповяда родител на трети клас. Бабата на Тея. Коя е любимата ви детска песничка? Здравейте на всички! Извинявам се, че малко ме е задушило. Аз обичам зайченство бяло. Запейте я. Зайченцето бяло, цял ден си играло. Благодаря ви.
Мони. Какво ще пожелаете на учениците от начален клас за лятната ваканция? Ами аз на учениците от начален клас ще прочета едно стихче и това ще е моето пожелание към тях. Ей, ваканция, здравей! Ей, че славно се живей! Идват веселите дни, идва време за игри. Ще отида на морето, стен да правя на селцето. С влажно масло ще се мажа, мускулите ще покажа. После с весело лице влизам в черното море. Ще се къпя и ще плувам, весело ще полудувам. Като същи капитан заповедите ще дам. Борт надясно, борт наляво. Към чадъра стремглаво, борт наляво, борт надясно. И обратно тича и бясно. Мама зов към мен надава, сандвичите ми подава, тате носи сладолет и ваканцията е в ред. Има време за Балкан, ще палувам малко там. Нека слънцето да грее, топъл вятър нека вее, аз проклада ще потърся, тялото си ще разкърша. Има край на почивките, но не края на усмивките. В нашето градче любимо ще отида и на кино. Топката ще си поритам, с приятели ще скитам и на село ще отида баба дядо да си видя. Хубава е тази ваканция, за игрите е гаранция. Желавам на всички весела и безгрижна ваканция. В студиото при нас е стилиста Светослава, която ще ни представи прическите на месец. Добър ден от мен, дами и господа. Днес ще ви представя една от най-актуалните за сезона прически. Работата си бях вдъхновена от народната поговорка. Удрехите посрещат, по прическата разхващат. Прическата пенсионна ежедневие. Дължината на косата е без значение. Единственото изискване е да не се използва гребен. Високата на въртона трябва да се съобразява с високата на вятъра или с вашето настроение, подходяща за ежедневни игри на открито. А сега минути за реклама. Ако искате да се занимавате с бизнес и търговия, а не знаете таблиците за умножение, се запишете във втори клас. Първите 10 записали се получават безплатно електронен калкулатор. Само при нас ще намерите най-обикновените химикалки, всичко става. Пишат старателно, красиво и вярно. Разполагаме с различни вкусове аромати, ако решите да ги погризете в трудни моменти. В рубриката "Лека нощ, мамо и татко" ще видите хумористична сценка от учениците от втори клас. Гошо, хайде, че закъсняваме за час. Госпожата пак ще ни мърмори. В училището родно, веселица ми, тук имаш торти и палавики, столитва те бешири, по гъба те стърчи, вода по мен се стича и весел смях. О, ученик да си, о, весел смях. О, те сурация, о, ще се справи с тях. Прав си, като се замисля колко весело си изкарахме тук тази година. Помниш ли колко се бихме момчета с момичета? Госпожата всеки защитаваше тия момичета. Не бе, тя госпожата не иска да се бием. Затова... Штура битка почна в клас. Чупихме вратата. Кой виновен е от вас? Кресна госпожата. Ще си купите врата, щом сте тарикати, рече нашата госпожа, бързо по местата. Абе, хубаво ли беше тук тази година, но скоро трябва да се разделим. Хайде да побързаме, че наистина ще закъснеем за часа. Добър ден, ученици! Добър ден, госпожо! Петьо, защо си с превързано ухо? Удари ли се? Не, госпожо, нали вчера ми казахте, че като слушам самото ми хубаво, а от другото излизат. Затова не си запуших,
едното око, ще да влязат в главата ми. Докато си да къщи ще запуши и другото, ще да останат вътре. Иване, по математика имаш 2 и по български имаш 2. Никак не съм доволна от теб. А ти доволен ли си от оценките си? Да, госпожо, нали 2 и 2 прави 4. Още един път, като ми пишете 2 и ще стане 6. Ще бъде отлични. Ех, Иване, а баща ти видя ли бележника ти? Да, видя го и плесна с ръце. Лошото е, че главата ми беше между ръцете му. Влади, браво! Днес домашното ти няма грешки. Ура! Ще има награда! А ти сигурен ли си, че някой друг не е помогнал на баба ти да го напише? Не, госпожо, аз се наблюдавах. Съвсем сама се написа. Затова днес ще оставя да си гледа сериала по телевизията. Пишете ли 6? Ще пиша 6, но ще я разделя на теб и на баба ти по 3. За домашно по български език имахте да опишете някоя птица. Кой иска да прочете съчинението си? Моята любима птица е бугъл. Не знам нищо особено за бугъла, затова ще разкажа за крал. Кралата е мозайк. Има 6 страни. Лява, дясна, горна и долу. Предна и задна. В задната страна има опашка, от която виси четка. В тази четка се гонят мухите, за да не падат в прахото. Главата служи да излизат рога от нея. И освен това, защото устата трябва да стои някъде. От долната страна е млякото. Оборудване е така, че да може да се дои. Когато я доят, идва млякото и вече те спира. Как го прави това, не знам. Стоянке, ама какво е това съчинение? Нито буквата е описан както трябва, нито кравата. 2 в 1, госпожо, неочаквано добра комбинация. Вчера в часа на класа говорихме за безопасното движение по пътищата. Нека си припомня какво означаваха тези знаци. Тук името на София е написано грешно и за това е задраскано с червено. Митко, май само без четеш, а уроците не четеш. А какво ще правиш до година в 3-ти клас? Математика, рисуване, английски, човекът, природата и аз. Как ме виждате в компанията такава, с предметите от 3-ти клас. Как ще се боря с тези зверове? Ясно как ще има само 5 плюс Б. Вече наближава края на годината, а някои от вас изобщо не разбраха защо идват на училище. Не е вярно, госпожо. Всички идваме на училище заради междучасията и ваканциите. Скъпи зрители, започва нашата музикална кутия. След малко ще чуете музикалните хитове, задържали се на класацията от септември, на класацията на върха от септември до май. За тези, които ви харесват най-много, не изпращайте SMS-и, а дайте вашите аплодисменти. Най-добрите от вас могат да пеят заедно с нас. В следващите минути синоптичката Вяра ще ви запознае с прогнозата за времето през лятната ваканция.
нас.